Издържахте на изпитанието. Ще си получите наказание долу. Бързо под тялото. Чиркота под тялото. Започвам. Добре тогава, сега дойде ред на Маро! Хайде, да ти купате капелари. Уважаеми зрители, това беше нашето представление. Петре, хайде! Бих останал още малко, но виждате, имам работа. До нови срещи!
Това беше последната премиера за тази година. Искам да представя екипа. Режисьор Веско Бойдев. Сценография Кристина Недева. Музика професор доктор Костадин Бораджиев. Румен Куртев. Мила Боянова. И Рени Николова. С това представление искам да отбележим и една хубава годишнина на Рени. Рени навърши вече 60 години. От екипа на Държавен куклен театър Дора Ганевович искам да поднеса едно поздравление. Има хора, които покоряват с откровението и добротата си. Презрели нежно детето в себе си при всички житейски изпитания. Хора, които не просто са посветили земните си дни на изкуство, а живеят чрез него. Мълчаливи и скромни, приели страданието, впечатляващи с търпение и смирение. Но когато излязат на сцената и светват прожекторите, тогава стават неузнаваеми. Видални, енергични, всеотдайни, с очи, излъчващи обич. Хора, които могат да бъдат само, ако отвориш сърцето си. Има такива хора, като нашата Рени. Талантливата Рени Николова, неповторима с таланта си и специфичната емоция, която носи. Радваме се, че отбелязваме 60 години от земния си път именно тук. Скоро 3 дена ще ми трябва.